Fala. Kое? É Coé. Oxe, pi. Bateu passa. Nямам пари. Але ще си го взимаш, бе. Не го взех, Защо? защото не го искам. Аз си го взех. Защо не ми вземеш и на мен? Нямам пари от карта. Я ми иди от инвентара от CSGO. Защо? Имам някои работи интересни. За мен не. Да ти. Това звучи много секси. Да го напълна с лаво. Секси, мекси, бекси, а? Ето, пратих ти снимка, виж си съобщението. Това съм аз. Иска твоя снимка, легло. Говори нормално.